Ако ни следите от достатъчно дълго време, вероятно знаете, че се стараем това, което пишем, говорим и правим, да бъде добре научно подкрепено. Макар този подход да е предпочитаният вариант пред празните приказки, той науката има своите недостатъци. И често тези недостатъци не биват взимани под внимание от хората, които не умеят да тълкуват добре научните изследвания и по този начин объркват най-малко себе си, а често и другите около тях. Поради тази причина, в следващите минутки ще ви споделя някои от подводните камъни на научната литература и за какво да внимавате, когато тълкувате научни изследвания или пък четете интерпретацията на някой друг. Едно от най-важните неща, които трябва да имате на ум при тълкуване на резултатите от научни изследвания, че те се отнасят за определена група от хора. Като изключим факта, че при всички научни изследвания има някакъв минимален шанс резултатите да са следствие на случайност, това по-рядко е така. По-важното обаче е, че макар дадено изследване да показва, че нещо е възможно при голяма част от хората, то това не се отнася за абсолютно всички. В научните изследвания хипотезите се тестват върху група или групи от хора и се взима средната стойност от резултатите. Това е важно, защото ако вземем за пример хипотетичен експеримент, в който 10 човека са подложени на определен хранителен режим с цел намаляване на теглото, в продължение на 12 седмици, например, в заключението на научната публикация може да е отбелязано, че този начин на хранене е довел до отслабване с 5 кг. Някои хора биха си направили извода, че това е общо валиден резултат и ако те се подложат на същото хранене, също ще отслабнат с 5 кг. Да, ама не. 5 кг е средната стойност от резултатите на всички в изследваната група, но реално сваленото тегло за всеки един от 10 участника може да бъде различно. Ето един пример. Ако приемем, че съвсем хипотетично това са резултатите на всеки един от участниците, както може да видите, някои хора са отслабнали с 8 кг, други с 6 кг, а пък трети само с 2 кг. Един от тях не е отслабнал въобще, а пък друг е покачил теглото си с 2 кг. Средната стойност е 5 кг надолу, но резултатите са много различни между отделните хора. Това се отнася за всички научни изследвания, в които участват група хора, независимо дали експериментът е целял отслабване, покачване на мускулната маса, определяне на риска от дадено заболяване или друго. С някои малки изключения, научните изследвания ни помагат с развитието на концепцията за нещо, но не е задължително, а понякога дори е лоша идея да използваме същата методология и същия протокол, избран от авторите на изследването. Например, дадено изследване може да показва, че тренирането на мускулна група в седмичен обем от 10 серии по 15 повторения с интензивно 70% от едно повторение максимум, води до по-ефективно покачване на мускулната маса в сравнение с седмичен обем от 4 серии, 5 повторения и интензивност 80% от едно повторение максимум. Някои хора тълкуват подобни данни погрешно и смятат, че за да покачат мускулната си маса, трябва да изпълняват сериите си в 15 повторения точно, което съвсем не е така. Подобни данни подкрепят концепцията за връзка между тренировъчен обем и мускулна хипертрофия, а именно, че по-високият тренировъчен обем води до по-голяма хипертрофия. Но реално този обем не е задължително да се натрупа с серия от точно 15 повторения. Колкото и да ни се иска, едва ли някога ще срещнем научно изследване, което да ни каже в прав текст, ако искаш да постигнеш това, прави това, това и това. Всъщност почти всички, ако не и всички научни изследвания, някъде в заключението си включват думите: наличните данни не са достатъчни за направата на твърдо заключение. Необходими са още научни трудове и работа в тази посока. Както други неща в живота, научните публикации също могат да се различават по своето качество. Няма перфектно научно изследване. Някои включват само нетрениращи хора, други пък само трениращи. При някои участниците са с наднормално тегло, при други не са. При някои тренировъчната програма е много лошо структурирана, при други е пропуснато да се наблюдават важни детайли. Причините за недостатъците не са толкова важни за нас. По-важното е да умеем да ги разпознаваме, да знаем какви са тези недостатъци и как влияят върху тълкуването на резултатите от изследването. Понякога недостатъците са такива, че правят резултатите почти безполезни. Всеки може да прочете резюмето от няколко реда на дадено научно изследване, но това рядко е достатъчно, за да може да се изтълкува правилно. Анализирането на всичките графични, таблични, статистически и куп други типове данни определено изисква висока степен на образование именно в тази сфера. Понякога на пръв поглед резултатите и методологията на провеждане на експеримента са супер, но ако човек не разполага със знания по статистика, може да му обякне това, че е използван неправилен статистически анализ и това прави резултатите от изследването съмнителни и ненадежни. Освен наличните знания за анализирането на дадено изследване, тълкуващият трябва да разполага и със знания и за всички
или поне повечето останали проведени научни изследвания в тази посока. Както се казва, една птичка пролет не прави. Тълкуването на резултатите на едно изследване може да се влияе значително от резултатите на предишни други изследвания. Например, по дадена тема може да има 10 изследвания и 9 от тях да показват положителни резултати, а едно от тях – отрицателни. Ако попаднете точно на това от тях с отрицателните резултати и не знаете, че има много други, които показват обратното и вероятно в това, което гледате, има някаква грешка, може да си извадите и погрешни изводи. Научните изследвания обаче не са единствените, които имат своите недостатъци. Знаете ли, че да имате плочки и ясно изразена коремна мускулатура също може да има сериозни недостатъци? За да разберете какви са те, препоръчвам ви да изгледате това наше видео. Не пропускайте да се отбиете на нашия уебсайт bbtrating.org, а докато сте там, не пропускайте да разгледате услугите, чрез които можем да ви бъдем полезни. Благодарим и нашите партньори за възможността да снимем това видео в тяхната зала за високоинтензивни функционални тренировки Skillbox Payatama. До скоро!